Пак на също. Така че? Давай, Данчо. Пускай се там на консолата. Дани. Пускай се, Данчо, давай. Давай. Данчо. Давай. Давай. Тук, Дани. Тук. Айде, още веднъж тръгваме. Айде, тръгваме. Пускай, тръгваме. Айде, пускай последно. Пускай последно и ще ходим, ай. Добре, давай, качвай. Ай, че ще тръгваме. Ще седна, аз ти закачвай и се пускай, защото ще ходим да ви гледате Таня дали там на пейките, ай. Да, айде. Не, че ще ти Митко. Бати си Митко. Ай, пускай са. Пускай. Данко, пускай. Ай, тръгваме, чао. Няма